Технически университет София отново доказа, че е дом на иновациите и креативността. В зала Цветан Лазаров се проведе демонстрация на проектите от Студентски иновационен хъб, инициатива, която подкрепя младите изследователи в стремежа им да преобразяват бъдещето. Ректорът на университета, професор доктор на науките инженер Иван Кралов, тържествено връчи сертификати на всички участници, признавайки усилията и постиженията им. Сред 17-те демонстрирани проекта се откроиха редица иновации. Интелигентната система за мониторинг на пчелни кошери, разработена от студентите от ФКСТ и ЕФЕ, е изцяло автоматизирана, използвайки алгоритми за машинно обучение. Екипът преодоля множество предизвикателства при изграждането на сензорната мрежа и тестването на данните в реална среда, което доказа нейната ефективност. Друг впечатляващ проект беше тестовия стенд за реактивни двигатели, който студентите от факултета по транспорт ФА и ФЕТ създадоха с цел обучение и изследвания. Този проект премина през сложни фази на проектиране и сглобяване, а студентите трябваше да преодолеят редица технически затруднения при интеграцията на измервателната техника. Проектът за рециклиране на пластмасови бутилки в филаменти за 3D принтери се занимава с едно от най-актуалните предизвикателства – устойчивото управление на отпадъци. Екипът успешно проектира машина за трансформиране на пластмаса в материал за 3D принтиране, което има както екологичен, така и икономически принос. Хранителните иновации също бяха в центъра на вниманието. Млечно-киселият десерт с семена от нар демонстрира как агропромишлените отпадъци могат да бъдат трансформирани в продукти с висока добавена стойност. Студентите проведоха редица тестове за оптимизация на вкусовите и текстурни качества на продукта. Впечатляващ беше и прототипът на микроводна турбина, предназначена за генериране на енергия за осветление в санитарни помещения. Проектът използва напора на водата, за да произведе електроенергия и е пример за устойчива технология с потенциал за внедряване в университетските сгради. Полихроматичната осветителна система за зимни спортове решава проблема с намалената видимост при мъгла и трудни условия за скиорите. Проектите, представени на събитието, са доказателство за силата на иновациите и потенциала на следващото поколение инженери и изследователи. Ректорът разгледа всеки един проект, даде ценни насоки за тяхното развитие и подчерта възможността за патентоване и реализация на някои от идеите в производството. Това събитие не само отличи студентите, но и утвърди ролята на Техническия университет София като катализатор на иновации и научно-технически прогрес. С подкрепата на Техническия университет София, Студентски иновационен хъб продължава да вдъхновява младите таланти и да ги подготвя за бъдещето.